Hello, boys and girls! Има ли смисъл да говоря така като радиоводещ? Не, няма никакъв смисъл. Чуваме се добре и с социална дистанция. Как сте днес в този изключително скучен период от човечеството? Живи и здрави, правилен отговор. Радвам се да го чуя. Днеска смятам набързо да ви разкажа едно нещо. Ще ви го разкажа и наистина ще е набързо, защото нямам толкова видеоматериал. И нещо е следното. Ще започна с история. Баща ми имаше нужда от реставрация на тон колони, които той е правил на времето. Те са плитки колони. Е, така някак си им е дълбочината и са, нали, размер... Не съм ги мерил като сантиметри, така че какъв пример да ви дам. На размери са като кутия за обувки, обаче са малко по-плитки от кутия за обувки. И той ги е правил на времето, когато аз бях 3 годишен, 4 годишен, 5 годишен, нещо такова. Не мога да се сетя, нямам някакви конкретни, нали, неща, за които да се хвана, но правил ги за първата си кола, която беше Москвич 2140, мисля, че беше модела, да, оранжев, много готин, продадахме го, като бях на 10. На рождения ми ден точно го продаде на един негов приятел, напиха се и той му каза, аз продавам колата, и той му каза, аз ли не мога да ти я купя, сега жишкоста, и я продадеха. Алкохол, connecting people. Това, което искам да кажа е, че ги е правил за колата си и те са с много странен дизайн и са, нали, плитки и не свирят добре, защото са плитки. И са плитки, нали, за да могат да влезнат под седалките на колата и да не се виждат. И основният проблем им е, че не са с правилния говорител. Сложил е такива говорители Благоевградски, като на тези тонколони, които показах в предходното видео, само че тези тонколони са измислени акустически да свирят добре с такъв говорител, защото са правени от хора, от инженери в завод. Не? Докато моя баща на времето ги направи тези колони с говорители от радиограмофон Ригонда 2 или 1, не знам. Този модел. Тези говорители са широколентови и нямат такива гънки и гофрири, че да се движат толкова много, че да правят всякакви чистоти, които на него му се иска да правят. Особено в обема на колата. Самият радиограмофон е доста добре измислен като за тези говорители и елипсите, които са отстрани, които допринасят за високи частоти. Обаче, нали, това е отворен обем тон колона, това е направено за грамофон, това е въобще изобщо коренно различно нещо, като го да затвориш в една плитка кутия, като тази, която ви описах току-що, става едно нищо. И тези колони си ги спомням, че свириха някак си. Чува се звук, нали, не е като да има, нали, по-добре от мълчание. Обаче, но. И той беше много изненадан от факта, че свирят кофти, тия говорители. Каза, не мога да си представя, не мога да си обясня защо. Нали, на времето го каза, сега му е ясно, по-ясно. Като казвам, на времето имам предвид времената, в които той реално е бил по-малко години, отколкото съм сега аз в момента и не е знаел какво прави. Тогава каза, нали, не мога да си обясня защо тия говорители свирят толкова добре в регондата, пък като ги сложа под колата в тия плитки кутии и не свирят. Нали? Еми, щото, акустика. Така, и цялото това нещо, което разказвам, заради следното. Даде ми ги тия колони, за да ги реставрирам малко и да ги оправя, да свирят малко по-добре, защото бяха с такива говорители, нали, каквито ви казах първоначално. После ги махнахме, за да ги върнем обратно на радиограмофон, защото, нали, аз реставрирам и искам да пазя всичко оригинал. И сложихме такива български говорители, които не свирят добре. Нали, те имат повече компресия на въздуха и всеки неща, обаче като няма кутия, като няма акустика и най-добрият говорител да сложиш там, като не е измислено за него, просто не се получава добре. Което ми се иска, между другото, да го приемете като един вид словесен шамар за тези от вас, които се занимават с тон колони. Не винаги по-големият говорител ще свърши повече работа в по-малката кутия. Реално е възможно с два пъти по-малък говорител, с два пъти по-малка кутия, както е Logitech субвуфера, примерно, който обичам да давам за пример редовно. Реално с по-малко може да постигнете повече, стига да знаете какво правите. И даде ми ги, аз му казах, сега ще направим от тези кутии копие на Logitech субвуфера, защото както го гледам като за размера си е много добре измислен, въпреки че е два пъти... Ще взема блуд от колоната да го разгледам. Да, горе-долу два пъти по-малък е на размер този тон колонник. И въпреки че е два пъти по-малък, свири два пъти по-силно. И по-добре, като звук. Колко по-силно вече, не то силата е плаващо понятие. Може и да кряка много, ама да не опъва диапазона на всички частоти. Но това във всички отношения 100 пъти по-добре, отколкото уния колони, които той, нали, има. И ми ги дари, за да ги реставрирам, и аз му казах, че ще използваме ни говорители от кола и наличко точно и бра-бра-бра-бра. И сега идваме вече към есенцията на днешното видео. Бързият ремонт, който направих на тези говорители, които използвах, да го споделя с вас и ако вие имате подобен проблем, евентуално да ви помогна да ви спестя някой лев. Говорителите, които използвах, са тези. Тези говорители са, на времето ми ги е дал моят приятел Симеон от колата си, караше Kia Делта, ако не се лъжа модела. И купи си по едно време нови говорители за вратите, защото тези препръцкваха и ми ги даде. Аз нямах никакви пари, защото като казвам едно време пред, като бяхме ученици, 11 клас, края. Нали, так му взели книжки.
Оставали на 18 и вече ще ставаме най-големият шофьор на планетата. И той ми ги даде тия говорители да сложа аз някаква музика в колата, защото, нали, let's face it, когато нямаш пари, препратсква, ама и говорител, нали, има нещо там. Аз, защото съм глупав, си срязах кората на вратата, червената кожа, да, сърцето ми все още кърви и плача кръв понякога, като се замисля, но глупавият Георги от миналото няма как да се върне да му забие един шамар, за съжаление. Би го направил, ако можех. Ето да, и тези говорители ги намери в кашоните, още стоят. Сидят, аз ги махнах всичките тия простоти от колата и си направих друга музика. Общо същата кондика направих, както моя баща направи с москвича си на времето, само че този път направих кутии. Всъщност едната е направена, другата си баш Logitech субвуфер. Просто изимитирах дизайна на тия субвуфери на Logitech и ги заврях под седалките. Събират се перфектно. И като за мен, нали, да слушам аз вътре музиката качествено, свирят страшно добре, много хубави ниски правят. Сложил съм и високочастотни и средночастотни говорители, трилентови филтри. Въобще съм направил, нали, една къстъм акустика като за моята кола. Може би ще направя видео някой ден за това. Сигурен съм, че ви бъде интересно да го видите. И да, да не се отплесва много по темата, нали? Тези говорители ги махнах от вратите, от курите. Имахме доста говорители, бях наштракал насякъде с идеята, че ще стане много по-силен звук, брат, толкова много ватове. Че направо ми омръзнал да го повторям на всички хора, които си мислят, че ватовите са истината. Ватовите, да, добър ориентира са за едни говорители, но са толкова добър ориентира за един говорител, колкото и размера на магнита отзад на говорителя. Един говорител, който е 20 вата и не е направен като хората и не е измислен като хората, може просто да гори ток 20 вата, но да не прави звук като за 20 ватов говорител, разбирате ли? Трябва да имаме коефициент на полезно действие. Говорителите по принцип правят електрическата енергия в механична енергия и като цяло КПД-то им е много ниско, но по принцип има едни стандарти в момента, които се опълват много добре от разни говорители и се водят, нали, най-качествения звук. Ако примерно отвориш говорителя и му пренамонтаеш ти на мотката, без да разбираш какво правиш, и го затвориш пак и го изкривиш и това, просто ще гори много ток накрая и няма свири добре. И пак ще дам примера, който обичам да давам всеки път. Служи си два радиатора вътре по 2 кВт и ги вържи към усилвателя. Имаш 4 кВт музика. Ще свири ли? Не, са топлеш. Отплеснах се отново. Аз съм Георги от плеснатото. Тези говорители ги намерих в кашоните и реших тя да сложа, защото те са хубави говорители, имат много хубав звук, просто направени са като хората. И реших тя да ги сложа в тези кутии, защото като за обемът, който е тази плитка кутия, мисля, че свърши добра работа да направя горе-долу имитацията на ложите говорители. Не казвам, че на тонколоните, не казвам, че ще бъда, че направя нещо перфектно и страхотно, но ще случи нещо. Ще бъде много по-добре от това, което е в момента с тези българските говорители. И нали, извадя ги, тества ги и се оказа, че единия, така както си го спомнях, много блядо, препръцква. И по темата на днешното видео като цялото, какъв е този бърз ремонт, който направих, така че да не се случва това с този говорител. Естествено, някой от вас ще каже, смени говорителите, смени триптилката, изхвърли го, купи си нов, нали? Но тук в случая говорим, ако не си иска да използваме точно тези говорители, по някаква си причина, да речем са винтидж, сервен вега или нещо, искаш да ги оправиш. Всъщност, ако са сервен вега, ви препоръчвам да правите точно това. По-скоро ги закарайте на специалист. Но имате някакви говорители, които по някаква причина ви харесват, искате да ги използвате и няма да се виждат, защото ще бъдат скрити под някаква решетка или нещо такова. Даже повечето кори за врати на автомобилите скриват говорителя, той не се вижда. И реално колко е грозен и колко зле е ремонтиран от вас, няма никакво значение, важното да свири добре. А и FYI, само да вметна така набързо, тези говорители, които ремонтирах в предходното видео, колко време вече мина, година и половина, все още работят, нищо им няма, почти всеки ден ги тествам тук и ги ползвам за някакви неща. Работят, нямат проблеми, не се е прокъсал силикона, всичко е точно. Нали, един фин поздрав за хейтерите. Това, което направих, беше следното. Тествай ги, нали, така хващам мембраната и я движа, и ако хрупа, това значи, че има изместен център. Обикновено говорителят се движи, даже не обикновено, така трябва да се движи. По посока напред и назад, навътре и навън. Нали, зависимо от това как го държите и го гледате. Да речем, че е легнал с магнита надолу на масата, нагоре и надолу трябва да се движи. Нали, ако е на тонколоната, напред и назад. По хикс. Ако имаме някакви други движения настрани, той ще се блъска в шпулата, в магнита, в нещо, нали, ще прави някакъв хрупащ, прадящ звук. Това е така, защото звукът е векторна величина. Ето вижте този синус тук, примерно това е картинката на синусоидна звукова вълна, по-известна като сигнала, който чувате в телефона, свободно, заето и така нататък. А говорителят е един хардуер, който превръща електрическият сигнал, който носи този звук вътре, в механична енергия. И понеже магнитните полета могат да си правят каквото си искат в триизмерното пространство, което е нашето битие, триптилката и гофрата държат подобно на таран, шпулата и диафрагмата да се движат само в една посока. Хикс.
И ако почне да се движи във всякакви други посоки, имаме загуба на коефициент на полезно действие. Както се е случило и с този говорител. Хартината диафрагма се е намокрила, увлъгнала е, както се казва, една много хубава българска дума, и вече движението е криво. Шпулата са тътри, блъска са по ръбчетата на магнита и така нататък и така нататък. Единия от двата правеше този звук, хрупащият. Нали, нищо не съм записал, нищо не съм документирал с видео, защото реално си мислих, че няма да успея да постигна нищо и не съм записал, обаче се оказа, че тада, накрая му успех. Затова само го разказвам. Но това, което се беше случило с тези говорители, вижте ги много добре на видеото, както ги показвам в момента, е, че като са били в колата, в кията на Симо. Здрасти, Симо, ако ста? Са пазиш от пандемията. Като са били в колата му, по някое време явно е влезнал от някъде влага, капчици, дъжд. Нали, те прозорците, като се сличат и като се спускат, прокапва вътре измежду ламарините на вратата в кухината и се намокрят нещата, които са вътре, включително и говорителя. Затова те имат тези пластмасови протектори. Те едно, че играят акустическа роля и насочват звука някакси така, че да се завихри в помещението, което е вътре в кухината на вратата, но и са като козирка. Пазят, като капи вода, да се олива настрани и реално да не влиза в мембраната, в трептилката, в картона, защото тези говорители са направени от хартия. Тези говорители, които се продават по магазините в момента, скъпичките, са направени от някакви пластмасови такива едни метални алуминиеви части, които са неръждаеми. Докато те, стоковите говорители повечето на колите, които са, сега не знам новите коли, какви са, но 90-тарските автомобили назад са използвали такива хартиени конуси. Какво да правиш? И водата влиза и ги изкривява и почват да бръздят. Реално те не са изпардяни от силен звук, нали, от много усилване, от много ампераж, който е преминал през тях. Те просто са си изкривили фацата от водата. Защото са от хартия, конуса се сгъва и се получава. Какво да хвана, за да имитирам, за да покажа. Окей, да речем, че този маркер е, нали, ето е тук е шпулата, където са тези линии, и ето е тук е мембраната. Нали, нататък е говорителя. Това нещо трябва влезне така в магнита и се изкривява леко и тъй. Много леко, почти незабележуемо. Това ли е думата, която търся? Да речем, че е това. И става така, че вместо да влиза навътре и навън, се блъска във всички посоки. Препръцква. И какво направих аз, за да оправя този проблем? Така както направих в ето и това видео, което е изключително непрофесионално видео по принцип за това как се ремонтират говорители, но все пак ако нямате пари и не ви покусваме много за тези говорители, това е начин. В това видео показах как се премахва високочастотният конус, който слагат се по широколентовите говорители, така че да изкараме малко повече високи частоти от сърцевината на шпулата. Та този хартиен конус, много внимателно така с нокът, го прокъсвам отстрани и го изваждам реално от шпулата. Той е, нали, зарепен по ръба. Извади го много внимателно с идеята дали да го запазя, да не го прокъсвам и смачкам страшно много. Въпреки че дори да се скъса и смачка, можем да го реставрираме после с C200 и с, нали, да го припилваме така с шкурчици и разни такива да си поиграем. Не е невъзможно дори много да се смачка, да се оправи след това. Просто пазете го, така че да ви по-лесен живота след това. Та извадя го и с ламаринки алуминиеви от Кенчи Бира. Изрязах три парченца, ето така, както виждате на снимката тук, на видеото. Центрувах шпулата, сложих един донапрен вътре да не влиза прах и ми мина през акъла, че вместо да разлепям гофрира и да центрирам така и да залепя, мога просто да направя обратното на това, което му се е случило на този говорител. Това е да го напръскам с вода. И като казвам напръскам, имам в предвид с една четка за боя. Много внимателно намазах само хартияната част, защото няма ми нужда реално да го къпим целия говорител под душа. Намазах хартияната част така, че хубаво се накваси с вода. Оставя го за 5-10 минути на маста, така че хубаво да прогизни. След което го сложих на прозореца отвънка на терасата, където пече слънце, и го оставих цял ден там да изсъхне едно хубаво на яката светлина. Защото си представих, че ще го центровам и конуса, който вече се е смачкал и се е изкривил и сукал по някакъв начин, сега ще го намокря и някак си ще наместим пак шпулата и той, въпреки че е крив, ще я води правилно и пак ще изсъхне по този начин. И като цяло, да, накрая се получи. Не мога да повярвам, но говорителя свири и то добре, няма никакви проблеми. Тон клоните станаха много хубави. За съжаление, вече ги дадах на баща, тя няма как да ги покажа, но take my word for it, свирят много добре, получиха се. Да, леко грозничко е отпред на визия, но ко ти пука? Смисъл, това ще са тон клони, които са, имат пред, нали, плат, не се виждат, навънка ще стоят, те са направени за бой, шамари, влага, мъгла и така нататък. И със сигурност пак ще стигна до там по някое време, но важното, че за сега работят добре. И едно единствено нещо направих допълнително. Взех спрей Космос, не, дупликолор, лак, прозрачен за метал. Представете си за метал. С хартиеното тискосо така обкнижих гофрира да не го пръскам него и само хартиената част я минах с този спрей, за да мога да се импрегнира реално с лака и да не влиза повече влага. Все едно го фиксирах. Не съм сигурен колко ще го спася по този начин, защото тя хартията е голяма мърша и обича да смуча вода. Но за сега това направих и говорителите изглеждат ето така.
стигнати вече и свирят много добре. Може би трябваше да ги запиша да ги чуете. Много съм прост. Както и да е. Но да, това беше всъщност нещо, което искам да ви разкажа днес. Един бърз начин да си оправите говорителите на вратата, на колата, ако не ви се дават пари. Те не че са ужасно скъпите, но да речем не ви се дават дори тези 20-30 лева да си смените говорителите и искате да ремонтирате стоковите говорители, така можете да си завържете гащите, деца вика временно. Временно ще е това със сигурност, защото те пак ще са на квасите, ще увиснат. Като са тръгнали, той е като един зъб, който е правен. Правен зъб. Пак ще те заболи, пак ще му стане нещо. Най-добре е, най ви препоръчвам да си смените говорителите с нови, но това е лесният бърз начин, по който можете да си завържете гащите, пак да се повторя. Единственото нещо, което минава за сега при закъла да ви предупредя, е като слагате тези ламаринки, имайте в предвид, че трябва първо хубаво да ошкурите ламаринките, така че да няма тръпи, да ни удерете нещо. И второ, надигнете така с пръсти диафрагмата, за да видите дали отвътре има намотка. Защото в повечето случаи са отгоре, обаче в някакви много редки случаи съм виждал говорители, които и отвътре и отвън на шпулата имат намотка. И ако ни натиснете внимателно, може да съборите намотката и вече приключвате играта до край. Не че е невъзможно да се принавие намотката, просто съм сигурен, че няма да имате енергия да занимавате с такива глупости. И другото, което е незадължително ламаринка, може хартия, може картон, може пластмаса, нещо, което е с правилната дебелина. Вие сами ще усетите кое нещо е правилно като дебелина, защото на някои по-големи говорители има нужда от картон, а на някои фини говорителчета като тия, може и парченце целофан да ви свърши работа. И това беше всъщност днешното видео. Реших да го споделя с вас и надявам се, че научихте нещо интересно и ви спасих ситуацията поне за малко и ви спестих някой лев. И довиждане, момчета и момичета. Till next time. Работя по 1-2-3 клипа, които са доста по така трудоемки и ми отнема време. Но да, това го казвам всеки път. Подозирам, че вече се повтарям и няма никакъв смисъл даже да са така. Чао!